Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 29 ноември. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалите дни, накратко. Лидерът на БСП във Видин Димитър Велков за резултатите от изборите и за състоянието на лявата партия. Детските градини спазват стриктно противоепидемичните мерки и работят с пълен капацитет. Бдин се наложи като домакин с 1-0 над отбора на Севлиево и ще зимува на трето място в класирането на Северозападната трета лига. За утре е насрочено поредното редовно заседание на Общинския съвет във Видин. В предварителния дневен ред на форума са включени 23 точки. Сред тях са оправомощаване на кмета да взема всички решения, свързани с банковото обслужване на Община Видин, закупуване на контейнери за отпадъци и въвеждане на системата за управление на процеси по сметосъбиране и други. За четвърти пореден път на вниманието на съветниците ще бъде предложена наредбата за организацията на движението на територията на община Видин, след като на няколко редовни и извънредни заседания от лятото до сега тя не бе приета. Местният парламент ще разгледа и предложение за приемане на актуализирана бюджетна прогноза за периода 2022-2024 година на постъплението от местни приходи и на разходите за местни дейности на община Видин. Предстои да бъде гласувана точка, свързана с захранване на банкова извънбюджетна сметка по проект Областен информационен център Видин. Общинският съвет ще трябва да даде становище относно безвъзмездно прехвърляне на активи на Общинското предприятие Чистота, озеленяване и благоустройство към Общинското предприятие Социални дейности и на организационно обособената структура Детска ясла Слънчев кът и Детска млечна кухня във Видин. Съветниците ще гласуват и предложения за кандидатстване с проект за безвъзмездна финансова помощ по програмата Културно предприемачество, наследство и сътрудничество чрез финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Местният парламент ще разгледа и поредица от предложения, свързани с разпореждане с общинско имущество, отдаване под наем, продажба или предоставяне за ползване. Президентът Румен Радев е гарант за промяната. А най-важният ход на БСП в момента е да покаже на гражданите, че е лява политическа сила. Така коментира в предаването Пресечна точка по телевизия Видин резултатите от изборите председателят на областния съвет на БСП Димитър Велков. Кои от двата вота от миналите, парламентарен или президентски, беше по-важен според вас и защо? Лично според мен, разбира се, че по-важен е президентският вот. Президент се избира за 5 години, правителство виждате, че се сменят през няколко месеца. Гарант за промяната е Румен Радев. От него започне промяната на протестите, знаете, с Иляна Йотова, двамата. Оттам тръгна този процес от Румен Радев. Ако президент си беше останал някой друг, мисля, че нямаше да се стигне до такава промяна. Ние в момента сме свидетели на промяната. Да, няма да е лесна, ще е трудна, предстоят ни тежки месеци. Поскъпват горива, поскъпват цени на стоки от първа необходимост. Това е ясно за всички. Но мисля, че като резултат ще бъде нещо по-добро от това, което беше досега. За няколко месеца служебното правителство свърши редица неща. Добро впечатление прави и вътрешният министър Бойко Рашков е оценката на Димитър Велков за служебния кабинет. Може би тук е момента да се припомни ГЕРБ какво направи за Видинска област. Не трябва да пропускаме факта, че и техният резултат също е доста нисък. Сривът в партия ГЕРБ от 2021 година пролета до сега, есента, е около 5000 гласа. От близо 13 спадат на 8. Това е изключително голям спад в гласовете, които получава тази партия. 8000 гласа те от 2014 не са получавали. Най-слабите им резултати са на местни избори, общо за областта, около 10700 гласа са взели. А сега падат на 8000 гласа. Това е голямо дъно. Може би хората си припомнят и това, че бяха изведени от Видин редица държавни учреждения, които има мястото във Видин.
под формата на ГЕРБ за парламентарните избори във Видинска област не бе устойчива. Това е платформата за скоростния път Видин-Ботевград, уточни Велков. Който едва ли не, те го изграждат, сега започват да го правят, всичко от тях зависи. Това не е точно така. И аз искам да припомня тук, че този процес започна много по-рано. Може би 2014 година, по спомен сега да не излъжа, но мисля, че там някъде беше този процес. Имаше и протести даже, когато ГЕРБ спря процеса и пренасочи финансирането в други, на други места. Имаше протести, защото беше подсигурано финансиране и ГЕРБ грубо го пренасочиха това финансиране на други места. На Дунавци имаше протест. Даже беше препречен път. Има и снимки във Фейсбук, който иска може да види. На страницата на БСП ги има тия неща. Имаше протест пред областна управа тогава, относно спирането на изграждането на пътя. Имаше протест в Димово. Ако тогава бе построен този магистрален път, много човешки животи щяха да бъдат спасени, коментира още по темата Димитър Велков. В момента ние щяхме да пътуваме по един европейски път, който до голяма степен щеше да реши тия тежки проблеми, които са наслоени в момента във Видинско. Откакто стана готов мост, защото мост има, път няма. Трябваше успоредно приключването и изграждането на моста да бъде направен и високоскоростният път, който да улекоти трафика, който в момента убийства. Изключително тежък. Така че част от тези хора сигурно така са видяли, че нещата не са много истински около тези обещания, които им бяха така извадени на бял свят и предложени като нещо, което е някаква панацея за Видинска област. Председателят на видинските социалисти коментира и оставката на лидера на червените Корнелия Нинова, която въпреки това е начало в преговорния процес за съставяне на бъдещото правителство. То всъщност това е втора оставка. Тази оставка, ако е истинска, ще видиме, тя трябва да се подаде до орган в партията. Не до, както пишеше отгоре върху документа, не до членовете и симпатизантите, а до орган. Има национален съвет, има конгрес. В момента, в който се даде, мисля, че не беше най-подходящия, не съм сигурен какво точно се целеше. Но от изключителна важност е конгресът да се събере, беше по-скоро, в кратки срокове, да се обсъдат именно тези тежки резултати, които получи БСП. Ние паднахме до около 260 хиляди гласа. От близо 1 900 и няколко хиляди за 4 години и няколко месеца. Това е изключително тежък срив. Трябваше да се обсъди на конгрес, да се чуят другарите. На къде ще върви БСП идейно? Да се опитаме, дето се казва, да вкараме партията в верния път, защото в момента не е. Най-важният ход на БСП в момента е да покаже на хората, че е лява политическа сила. Гражданите, хората, симпатизантите, членовете са объркани. От редица действия на ръководството на Българска социалистическа партия. От този курс надясно. Най-важното е да променим идейния си облик. Това е най-важното. Иначе дали ще управляваме сега 6 месеца, една година, две години, по-точно не ще управляваме, ще бъдем в управлението. Или няма да управляваме, това не е чак толкова важно. Структурата е на 130 години, не е на 10 или на 2 или на 3 месеца. Тя претърпява много тежки катаклизми, била и забранявана от закона, но въпреки това е продължила да съществува. Ще ми се да мисля, че и след тези тежки загуби и катаклизми в БСП ще продължи да съществува партията. Видинският окръжен съд отново отложи делото за убийството на 31-годишния Теодор Иванов, който бе застрелян в нощно заведение във Видин на 19 януари миналата година. В поредното заседание не бе даден ход на делото поради отсъствието на съдебен заседател.
Заради противоепидемичните мерки делото се гледа при закрити врата. От преслужбата на Видински окръжен съд съобщиха, че не е даден ход на съдебното следствие поради отсъствието на съдебен заседател, който удостоверил заболяване с болничен лист. По делото не е било направено искане за резервен съдебен заседател съобразно правилата на Наказателно-процесуалния кодекс и разпореждането на съдията докладчик. Съдът е преценил, че за да бъде спасено нормативното изискване за неизменност на съдебния състав, от започването до завършването на съдебното производство, делото трябва да бъде отложено. Новата дата е 24 януари от 10 часа. Припомняме, че Теодор Иванов бе прострелян на 19 януари миналата година с преправен газов пистолет в нощен клуб във Видин. За престъплението обвинен Александър Стоянов, с когото са били в една компания. Делото бе образувано по обвинителен акт на окръжна прокуратура Видин и многократно бе отлагано по различни причини. До момента са разпитани свидетелите, които са били в заведението, където бе извършено убийството, вещи лица, както и служители на районното полицейско управление. Съдът е изслушал и съдебно-медицинската и психолого-психиатричната експертизи. Процесът тече повече от година и половина, но произнесена присъда все още няма. 4100 кутии или 82 000 къса нелегални цигари, укрити в тайници на автоплатформа, са били задържани на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост Видин Калафат. От пресцентъра на агенция Митници уточняват, че количеството е било разкрито с помощта на специално обучено куче, което повече от 10 години сътрудничи на митническите инспектори. Нелегалната пратка е била разкрита на 18 ноември. Митнически служители спират за проверка лека кола със специализирано ремарке за превоз на автомобили, която напускала страната. В проверката участвало и кучето Джейк, което е обучено да открива тютюн и тютюневи изделия. Кучето дало положителен знак, след като подушило предната част на платформата. При последвалата физическа проверка митничарите установили, че на специализираното ремарке са монтирани три метални кутии. В тях те намерили 4100 кутии от популярна чуждестранна марка цигари с български акцизен бандерол. Цигарите били задържани, а на водача бил съставен акт за нарушаване на акцизното законодателство. От агенция Митници уточняват, че помощникът на митничарите Джейк е лабрадор и едно от първите кучета обучени да открива тютюн и тютюневи изделия. Той има над 10 години стаж като помощник на митническите служители и работи основно в района на граничните пунктове Видин и Оряхово. Джейк поддържа формата си в специалната школа за митнически кучета в Балчик. Публичните изпълнители на Националната агенция за приходите продават недвижими имоти, автомобили и машини на длъжници, както и отнети в полза на държавата вещи. От днес стартират сроковете за оглед и подаване на предложения за участие в търговете с тайно наддаване. През следващия месец декември публичните изпълнители на приходното ведомство продават на търг 294 декара гори в община Димово, както и три моторни превозни средства и три машини собственост на длъжници, които са на територията на област Видин. Изброените активи са на обща стойност близо 240 000 лева. Продават се също конфискувани и отнети в полза на държавата 32 кубически метра дърва за огрев, 6 превозни средства и други вещи на обща стойност над 11 000 лева. Кандидат-купувачите могат да подават предложенията си в офис на Националната приходна агенция или да ги изпращат по пощата с обратна разписка. За да се включат в наддаването, желаещите трябва да преведат депозит за участие в размер на 20% от първоначално обявената тръжна цена за всяка група стоки. Пълният текст на обявите на публичните изпълнители, както и информация за продаваните активи, могат да се видят на интернет страницата на НАП в рубриката «Продажби». Там клиентите на администрацията могат да се запознаят и с условията за участие в търговете на приходната агенция, както и с характеристиките на продаваните активи. При финансови затруднения и невъзможност за плащане в срок на дължими данъци и осигуровки, приходната агенция препоръчва на гражданите и фирмите да се обръщат своевременно към публичните изпълнители от дирекция «Събиране». Това би могло да предотврати продажбата на активи с цел принудително събиране на данъчни и осигурителни задължения към бюджета. Голяма част от персонала на детска градина Синчец във Видин притежава така наречения зелен сертификат. Някои са със завършен имунизационен цикъл,
а други имат антитела след преболедувана коронавирусна инфекция. Ето и подробностите. За разлика от училищата, които преминаха към обучение от разстояние в електронна среда, детските градини не преустановиха дейността си по време на пандемията. Това наложи да бъдат предявени по-високи изисквания към персонала в контекста на противоепидемичните мерки. Повечето от персонала и педагогически и непедагогически е преболедува. Има колеги, които са с поставена ваксина. Минали са, някои от тях са с еднократната доза на Джонсон, а другите са с двукратната на Файзер. Имат вече и завършен цикъл. От непедагогическия също имаме хора, които са се вакцинирали. Но по-голямата част са преболедували и са с сертификат за антитела. Част от мерките включват разпределение на заниманията с възпитаниците на детската градина така, че колеги да не се заместват едни други в отделните групи. Не позволяваме да работи колега от една група в друга, ако не се изисква и не е много наложащо. Гледам, когато имам възможност, аз да покривам тези групи, а не да смесваме учител от една група да влиза в друга група. Всички педагогически и непедагогически специалисти в детската градина са снабдени с индивидуални предпазни средства. Всеки един от персонала има предпазна маска, която сменя на 2 часа. Имат обувки за вътре, т.е. вътрешни обувки, с които идвайки на работа, имат гардероб, там се пробуват, обуват си вътрешните обувки. Непедагогическия персонал също. Непедагогическия персонал има работно облекло, еднакво за всички, което се използва само в градината. Имат вътрешни, имат външни обувки, т.е. когато излизат да работят по двора, виждате, ние имаме голям двор и се налага често да излизат да метат и да го поддържат, тогава те обуват външни обувки, които са отново работни, но са само за вън. Вътре в сградата имат отделни обувки. Работят с ръкавици. Смятам, че спазваме една много добра хигиена и предпазните ни мерки са достатъчни. Противоепидемичните мерки са наложили и реорганизация на административната дейност в детското заведение, поясни Борисова. Не казвам, че не се страхуваме. Да, нормално е. Хора сме, пазиме се, но спазваме дистанция и между нас. Педагогически съвети провеждаме или онлайн, или когато е много наложително да са очи в очи, както се казва, ги правим на 50%, т.е. по един колега от екип. От една група само един учител присъства. Пандемията неминуемо оказала влияние и на броя деца, които посещават детската градина. Ето каква е ситуацията към момента. Когато училищата бяха затворени и се провеждаше обучение от разстояние в електронна среда, тъй като при нас дечицата имат по-големи братия и сестри, родителите задържаха и малките деца в къщи и тогава посещаемостта беше по-ниска. Но от момента, в който навлязоха тестовете в училището и по-големите братчета и сестричета тръгнаха, децата се завърнаха и при нас. Та сега смея да твърдя, че сме с една висока посещаемост. Футболистите на Бдин Видин завършиха с победа есенния полусезон на Северозападната трета лига. Те се наложиха като домакини с 1-0 на тима на Севлиево, който бе водач във временното класиране преди съботната среща. Дербито, което се игра на стадион Георги Маковски във Видин, изправи един срещу друг намиращите се на трето място в класирането домакини и временния лидер Севлиево. Матчът започна с минута мълчание в памет на дългогодишния председател на областния съвет на БФС във Видин, Пенко Кирилов. През по-голямата част от времето видинчани владееха топката и организираха по-опасни атаки. Още в 12-та минута Деян Захариев бе спънат на границата на наказателното поле на гостите, за което главният съдия Росен Гановски от Враца отсъди пряк свободен удар. Изпълни го Цветомир Тодоров, но топката срещна гредата. Последваха редица опасни центрирания, при които Руслан Куанг имаше възможност да открие резултата. Играчите на Севлиево бързо натрупаха и няколко жълти картона заради твърди влизания и реплики към главния рефер. Така се стигна до 35-та минута, в която Стефан Стефанов проби под дясното крило на атаката и центрира към Деян Захариев, който улучи страничната града, но топката попадна от добре пласирания опитен нападател Александър Соколов, който отбеляза единствения гол в срещата. През второто полувреме гостите опитаха да наложат натиск, което даде повече шансове за контратаки на Бдин.
От добри ситуации обаче Захариев, Куанг и Соколов пропуснаха да отбележат второ попадение. През целия матч футболистите на Севлиево не успяха да отправят нито един точен удар към вратата на видинчани. Абсолютно заслужен успех за отбора на Бин Видин, който целият матч беше по-добрия, по-мотивирания, по-агресивния отбор. Ние не се доближихме по никакъв начин до възможностите, които имаме. Причините. Последния матч така доста и умора се натрупа в отбора, защото последните 5 мача ние играем срещу първите 4 отбора. Програмата не беше така, че всеки матч се изискваше максимално така напрежение. Това не наоправдава в никакъв случай. Ние нямахме никакви футболни аргументи почти през целия матч. Нямахме голово положение, нямахме удар във вратата. Без тези показатели не виждам на какво може да се разчита, така че заслужен успех на момчетата от Бин Видин. За нас остава така през втория сезон, при всички положения да търсим много по-добро качество за нашия отбор, защото така, с тези момчета стигнахме до едно добро класиране, но аз мисля, че резервите са много по-големи. Треньорският щаб на Видин остана доволен от представянето на футболистите в съботния матч. За наше щастие се получи много хубав матч, който спечелихме. Беше много важно днес да победиме, най-малкото за да останем в тройката и да доближим лидерите. Смятам, че напълно заслужена победа. Раздаваха се момчетата, от абсолютно всички сме доволни, така че нямаме поводи да сме недоволни от нещо. Това трето място, сега не съжалявате ли за тези 6 точки? И така, както се разви първенството, нормално е да съжаляваме, но за добро или за лошо не може да върнем времето назад и не може да променим нищо от това, което е минало. Гледаме от тук нататък какво може да направим, за да се доближиме до първото място. Сега какво следва? Почивка? Сега следва почивка. Ще уточняваме в последствие кога точно ще започне зимната подготовка, нови футболисти, дали ще има и кои ще бъдат и така нататък. Но сега ще се отдадем на заслужена почивка. След последния кръг от есенния дял на първенството, Бдим Видин има актив от 34 точки от 12 победи, 3 загуби и 1 равенство и ще презимува на трета позиция във временното класиране. Това бе и последната информация в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Лидерът на БСП във Видин Димитър Велков за резултатите от изборите и за състоянието на лявата партия. Детските градини спазват стриктно противоепидемичните мерки и работят с пълен капацитет. Бдин се наложи като домакин с 1-0 над отбора на Севлиево и ще зимува на трето място в класирането на Северозападната трета лига. Това бяха новините на 29 ноември с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, приятна вечер и успешна нова седмица! През следващото денонощие съществена промяна на времето не се очаква. Утре ще бъде предимно слънчево, но хладно. Само на места е възможно образуването на променлива облачност, но тя ще бъде краткотрайна, без условия за валежи от дъжд. Ще духа слаб западен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури на сутринта ще бъдат около нулата, но максималните през деня няма да се променят съществено и ще достигнат едва 4-5 градуса. Thank you.